Помоляваме населението на село Крайте, всички гости да се приближим към сцената. Уважаеми съселяни, скъпи гости, добре дошли на нашето мероприятие. Тази вечер, тук от тази трибуна, даваме старт на предизборната кампания в община Белица за парламентарни избори на 12 май. Уважаеми приятели, гости на нашето мероприятие са водача на две листи на Движението за права и свободи в Кърджали и в Хасково, председателя на Движението за права и свободи, господин Лютви Местан. Водача на листата на Движението за права и свободи за област Благоевград, заместник-председател на Движението за права и свободи, доцент доктор Али Усман Имамов. Водача също на две листи на Движението за права и свободи за област Смолян, област Ловеч, организационният секретар на Движението за права и свободи, господин Мустафа Карадея. Уважаеми приятели, той понякога изпълнява и една друга длъжност, когато службите за сигурност не си вършат добре работата, за което искам да му благодаря от името на всички вас. Тук сред нас е и втория в листата на Движението за права и свободи за област Благоевград, кмета на община Гърмен, господин Ахмед Башев. Председателя на младежкото движение на права и свободи, господин Илхан Кичук. Областният председател на Движението за права и свободи за област Благоевград, господин Ведат Хюсин. Младежкият заместник председател на националното движение, на младежкото национално движение за права и свободи, Мустафа Ахмедов. Заместник председател на младежкото движение за права и свободи, вице-президент на Младежкия либерален алианс, Станислав Анастасов. Член на ЦОС на Младежкото движение за права и свободи, госпожа Икмал Джомова. Съветника в политическия кабинет на председателя на Движението за права и свободи, господин Лютви Местан, господин Джейхан Ибрямов. Четвъртия в листата за област Благоевград, кмета на село Брезница, Иса Хаджиули, къде се крие? Младежкият председател на
Движението за права и свободи за област Благоевград, който е от краище, Исмаил Свиров. Кмета на село Краище. 16 години кмет, господин Муса Визур. Уважаеми приятели, скъпи гости, брати и сестри, предстои ни изключително тежка предизборна кампания. Изключително тежка, казвам, защото няма състезание на идеи между политическите сили, няма състезание на програми, на инвестиции, на проекти, ако щете, а се провеждат предизборни кампании с заплаха, рекет, изнудване и унижаване на българските граждани. Скъпи приятели, да си припомним преди 3 години и половина последните управляващи с какви лозунги дойдоха на вас. Морал, справедливост, възмездие и какво ли не. Едни гръмки лозунги, един мит, който много бързо рухна. След като дойдоха на вас, първото нещо, което направиха, изчистиха от властта, национално, областно, каквото сетите ниво, всички представители на нашия етнос. Уважаеми приятели, само един пример ще ви дам. Знаете ли за последните 3 години и половина само в държавно лесничейство и лещица колко горски са назначени? Минимум 6-7. Няма нито един представител на нашия етнос. За това говорим. Скъпи приятели, това е разпореждане от най-високо ниво. Нали ни уважаваха? Уважават ни, когато сме на тютюна. С вашата подкрепа ще спрем всичко това в България, за да не притискат нашите религиозни водачи, за да не бият пред джамията в София. Това бяха коалиционните партньори на сегашните, на последните управляващи. За да не се налага да браним главно муфтийство с телата си. Такова чудо не се е налагало и по времето на Тодор Живков. Уважаеми приятели, с вашата подкрепа, с вашата помощ, убеден съм, че всичко това ще се случи. И днес тези последни управляващи се появяват и най-безцеремонно заявяват: имаме воля, имаме воля, искаме да управляваме. Имат воля да ни унищожат напълно. Аз за друго не виждам за какво имат воля. Скъпи приятели, знаете, че вчера имал един високопоставен гост в нашето населено място. Аз за този проблем не си и помислях да говоря. Никога. Но това, което се случило вчера, с това посещение, тази наглост, нещо ме дърпа за езика и няма как да не разясня пред всички вас каква е истината. Става просто за едно болно дете от нашето село. За радост, това заболяване е лечимо, но самото лечение е много скъпо. Преди около 2 години, се занимавайки с този проблем, се оказа, че в България са само 5 деца с такова заболяване. На първото заседание на комисията бяха отпуснати средства за всички останали с изключение на нашето дете. Сами се сетете защо. То беше единственото мусюманче от тези 5. С моите колеги, с господин Имамов, с почти цялата парламентарна група, с доктор Нигрян Саклим, която е заместник-председател на комисията по здравеопазване в парламента, се борихме почти 2 години. По няколко пъти на седмица звъняхме на последните 2 министъра на здравеопазването, на шефа на здравната каса и накрая, за щастие на това семейство, на това дете и на всички нас, тези средства бяха извоювани, след като се стигна даже и до обявяване в медиите и така нататък. И снощи някой е дошъл да прави политика на гърба с болката на това семейство. Няма как да не споделя това.
Тези неща, които ги казвам, ги има в стенограмата на Народното събрание. Стигахме до задаване на въпрос от трибуната на Народното събрание по време на парламентарен контрол по този въпрос. Това е самата истина, уважаеми приятели. Преди това се бяха срещали близките с премиера на няколко пъти и за съжаление и след това година и повече средствата не бяха отпускани. Но, уважаеми приятели, да поговорим за това какво се случва днес. От няколко дена представители на бизнеса в региона, на мен и на моите колеги се обаждат как сегашните управляващи, казвам, защото те все още се управляват и ги притискат, как ги мачкат, как ги заплашват. Говоря за този бизнес, който все още диша въпреки волята на управляващите, който е останал. Какво ще се случи с тях, ако не гласуват за ГЕРБ на предстоящите избори? Такова чудо, разберете, не е имало никога. Водили сме жестоки битки и срещу по времето на Костов, по времето на БСП и всички други партии. Но чак такова чудо не се е случвало. Скъпи приятели, това е тяхното уважение. Направиха нашите религиозни водачи едва ли не най-големите терористи. Не, те са терористите. Терористите са там в Бургас. Заявяваха как са ги заловили, къде са ги намерили. Аз до сега не съм чул да има разкритие. Когато се случи този акт в Бургас, след няколко дена, целият Министерски съвет, уважаеми приятели, беше строен на летището, за да изпрати жертвите, които даде израелската държава. И така трябва да бъде, поздравление за което. Обаче, скъпи приятели, знаете, че в този акт ние дадахме жертва нашия район, искам да кажа. Един Алара Метелеса Мустафа, който почти всички го познавахме. След няколко дена бе погребението в Юруково. Нямаше нито един представител на държавата. Нямаше една съболезователна телеграма до семейството, до близките. Това ли е уважението? Нали говорихме за права човешки, за уважение, колко сме били толерантни от страна на последните управляващи. Но, уважаеми приятели, да не ви отекчавам повече, понеже ние с вас ще се виждаме до края на кампанията. Позволете ми да дам думата на нашите гости. Давам думата на кмета на село Брезница, кандидат за народен представител от листата на Движението за права и свободи, господин Иса Хаджиоли. Благодаря ви много, господин Панев. Уважаем господин председател, уважаем господин заместник председател, уважаем кандидати за народни представители, уважаеми членове на Централния съвет и на Централния щаб на младежите. Първо искам да ви поздравя с добрата организация и да ви кажа, че за втори път присъствам на такова голямо мероприятие в село Краище. И когато идвах насам, дълго си мислих какво да ви кажа. Аз съм човек на 38 години и само за 2 години кмет на най-голямото населено място в Благоевградска област. Да, вярно, спечелих с почти 90% от гласовете на моето село. Хората ми повярваха не за това, че предлагах гръмки обещания, че ще променя живота им изведнъж, а за това, защото повярваха в моята искреност, в моята честност и моята близост до проблемите на хората. Няма друга политическа сила, която във всичките години от демократичният преход да е защитавала правата, свободите на всички малцинствени общности. Когато човек наблюдава какво се случва в държавата ни през последните 3 години и половина и най-вече делата връх на сладоледа, онова, което се случи в последните няколко дни, когато човек наблюдава, му става мъчно и тъжно. И това не го казвам аз. Това го казваше нашия лидер в неговия доклад. Тогава мнозинството от политиците в България
да не кажа дори и медиите в България, не обърнаха внимание на тези много силни думи. А именно, че демокрацията не е веднъж завинаги зададена субстанция, а за демокрацията трябва да се воюва всеки ден, всеки един ден. Слушам сега, ние имаме воля, най-напред ние градим, пък сега имат воля. Както градиха, такава и им е волята. Тя е ялова. Тази политическа сила, която управляваше България в продължение на 3 години и половина, не може да роди нищо друго, освен страх, рекет и нечовешко отношение към гражданите на Република България. Затова, уважаеми жители на село Краище, уважаеми гости, ние нямаме друга алтернатива. Алтернативата означава губене на гласа в празното. Ние имаме само една надежда. И надеждата се казва Движение за права и свободи. Бюлетина номер 40 на 12 май. Благодаря ви много. Благодаря на Иса. Давам думата на заместник-председателя на Младежкото движение за... ДПС е инвестирал в мен, приятели, но аз имам една молба към държавата. Нека тя да бъде така добра, чрез действия, да покаже същото отношение и към моите приятели от малцинствата. Да им даде равен шанс, да инвестира и в тях. Не е редно всички да имаме една обща майка, родина, България, а някой да няма държава. Гласувайте на 12 май за своята свобода и сигурност, за да има държава за всички, с номер 40 за ДПС. Да благодарим на Станислав. Сега давам думата на председателя на Младежкото движение за права и свободи, господин Йохан Кючук. Уважаеми господин председател, уважаеми кандидати за народни представители, скъпи братя и сестри, понеже ви усещам много близко тази вечер, държа да ви споделя нещо много лично. Преди няколко години, когато дойдох в това село, научих една прекрасна родопска песен. Мустафа шилета пасе. Но днес на този площад аз виждам нещо друго. Днес този площад казва Мустафа и държава може да управлява. Браво. Мустафа може и държава да управлява, когато има възможност, както каза и Станислав, когато има равен шанс за всички в тази страна да се чувстваме комфортно. Защото тази страна за всички трябва да бъде майка, а не за едни майка, а за други мащеха. И отговорът на този въпрос, дали тази страна за едни е майка и за друга мащеха, ще бъде даден на 12 май. На изборите, когато ще бъде поставен големия въпрос пред Бойко Борисов. Защо докара държавата от този хал? Защо 23 години по-късно отново ние трябва да говорим за демокрация? Защо 23 години по-късно ние отново трябва да говорим за човешки права и свободи, които уж бяха гарантирани? Защо 23 години по-късно всеки втори наш брат или сестра е безработен и е принуден да избере пътя на терминал 1 и терминал 2? На всичко това можем да кажем край. На 12 май с бюлетина номер 40 в името на една по-свободна и по-сигурна държава. И е време този площад да каже още нещо. Бойко, стига с тези будализми, защото ние не сме будали. Искаме интелигентно управление на тази страна. И това ще го направим с Движението за права и свободи. И това ще го направим с този екип. Защото в тази битка ние не сме сами. Защото в тази битка никога не сме сами. С нас е тук лично председателят на партията господин Лютви Местан.
В тази битка с нас, младите хора, влиза и водача на листата, доцента Алиосман Имамов. В тази битка е нашия кмет Ахмед Башев. На първите редове застава и вашия народен представител Муса Палев. Но най-важното е, че в тази битка влизаме всички ние. Влизаме близо 700 гласоподаватели, които дадоха подкрепата си за Движението за права и свободи на последните парламентарни избори. Влизаме с увереността и самочувствието, че Движението за права и свободи ще възстанови демокрацията и Мустафа ще управлява тази страна, защото показа, че може да управлява тази страна по-добре от Бойко Борисов. Благодаря ви да сте живи. Благодаря на Йохан. Давам думата на кмета на община Гърмен, кандидата за народен представител, господин Ахмед Башев. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, кандидати за народни представители, скъпи приятели, уважаеми жители на Краище, на съседните села на община Белица. Аз искам най-напред да изкажа моята огромна благодарност към вас, защото не съм забравил и никога няма да забравя подкрепата, която дадахте през 2009 година за мен и за моите колеги от листата на ДПС. Благодаря ви от сърце! Сега не съм дошъл и не сме дошли да ви агитираме, защото ние сме убедени, че хората, които са тук, са нашите най-близки хора, избиратели, членове и симпатизанти на ДПС. Убеден съм, че вие на 12 май отново ще докажете силата на ДПС. Не сме дошли за това. Дошли сме да кажем нещо друго. Ясно е на всички, че ГЕРБ съсипа държавата, съсипа институциите, гаври се с хората, съсипа малкия и средния бизнес, съсипа здравеопазването, съсипа икономиката на държавата, съсипа всичко. Това всички го виждаме ежедневно. Знаем всички, че налагат непрекъснато страх, заплахи, рекет, тормоз. На мен скоро ми се наложи едни даеджии. Буквално ги сритах. Признавам си. Та викнаха полиция да ги брани, защото притесняваха не само живите, притесняваха и пътниците вътре в нашите автобуси. Налагат непрекъснато тормоз срещу нашето население. Между другото, според мен това им е чиста и ясна цел. Икономически да ни унищожат, да ни разпардушат, да ни разделят, да ни разцепят, за да могат лесно да ни манипулират и лесно да ни управляват. Но не ми е и за това мисълта. Искам нещо друго да кажа. Трето, че ние, хората, които сме тук, на тази трибуна, заставаме категорично с гърдите си да браним вас и вашите проблеми срещу най-корумпираното и най-наглото правителство досега в съвременната история на България. Ние заставаме и сме готови да влезнем във всякакви битки, само и само да защитиме вашите интереси, вашите права, вашето бъдеще. Ние сме готови на всякакви действия, щом се касае да решаваме вашите проблеми. Това е нашето послание към вас. Да гласувате на 12 май за себе си. Защото гласувайки за ДПС, вие гласувате за вашите семейства. Вие гласувате за бъдещето на вашите деца. И ние точно това искаме. Гласувайте за бъдещето на децата и на внуците си. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на господин Башев. Сега давам думата на организационния секретар на Движението за права и свободи, господин Мустафа Карадайъ. Браво! Уважаеми
Скъпи приятели, салам алейкум! Много поздрави ви нося от Смолевския край. Ние, родопчаните, малко понякога нещата ги приемаме така по-дълбоко и им отдаваме нужното и необходимо внимание. Ние сме застанали тук да споделим кои сме ние. Но за тези 23 години в Благоевград бяхте малко по-добре в единството, което показвахте, и нашия район, Смолянския район, трябваше стъпка по стъпка да се учим малко от вас, за което ви поздравявам. Този път в нашия район казват, че ред е Движението за права и свободи да е първата политическа сила след изборите на 12 май. И не за нещо друго, а защото това, което говориха моите колеги преди мене, цялата тази грозна картина, нашите съграждани от Смолянския край вече не искат да продължават така и не искат да живеят по този начин. Не искат някой да им бърка в достоинството, не искат някой да мачка достоинството им, не искат някой да им взима хляба, не искат техните деца да нямат бъдеще в своя си район, в своето си родно място. Напротив, точно обратното искат хората. Нашите хора искат да имат бъдеще в своите си работни места. Искат със своя си труд да имат достоен живот. А те знаят, че това нещо може да се получи единствено и само чрез участието на Движението за права, Движението на права и свободи в изпълнителната власт. Те знаят, че ако Движението за права и свободи не е част от следващото управление, този модел на управление ще продължава. Те знаят, че единствено и само в Движението за права и свободи няма онова разделение, за което говори Станислав, но ако искаме да няма такова разделение в държавата, Движението за права и свободи трябва да е част от властта. А за да сме част от властта, трябва така да се получи, че в Народното събрание без нас да не може да се постига мнозинство. А това нещо, както винаги краище, Белица и нашия район го е